Здравейте, аз съм Леонардо. А, аз съм Беатриче. Тук сме да ви споделим кои 5 неща правят един ден съвършен. Ти започни. Добре, тогава. Нещо, което прави моя ден съвършен е... Маратон на телевизионен сериал. Да. После, един горещ шоколад или един студен чай. Така ли? Да, в зависимост от сезона. Да се посмея с приятели наистина е най-любимото ми нещо. И... един малък шопинг. Ох, я виж ти. И да посвиря. Да, музика. Да, музиката е чудесно нещо. И така, аз обичам слънчевото време. Защото добре, като е мрачно и аз ставам малко тъжен, унил. И да изляза с приятели. Разбира се. Храна. Задължително ни трябва храна. Трябва да си прекараме забавно. Точно така. И какво идва накрая? А, няма начин да стана преди 11 и денят ми да е идеален. Перфектно. А кои са 5 неща, които правят един ден идеален за вас? И вие споделете с нас на disneychannel.bg. Кликнете върху i в горния десен ъгъл на екрана за още клипове на Disney Channel.